Здравейте! Ние сме Църква Вяра, Надежда и Любов, град Айтос. Искаме да ви поздравим с това, че Исус Христос е възкръснал. Той е жив и Той е реален. Той има ключовете на смъртта и на ада. Затова ние днес празнуваме Възкресение. Живият Бог, Исус Христос, е възкръснал. Добре сте дошли в неделя от 16 часа заедно да отпразнуваме този прекрасен празник и ви каним всички от град Айтос да заповядате на това място, наречено Божия дом, заедно да издигнем и да величаем нашия Господ, защото Той е възкръснал и днес ние имаме причина да го хвалим и да го величаем. Исус Христос възкръсна и е жив. Исус победи смъртта и възкръсна. Исус Христос е Месията. Защото Бог толкова възлюби света, че даде Свой единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Защо търсите живият между мъртвите? Няма го тука, но възкръсна. Велик ден е днес. Исус Христос умря на кръста, плати скъпа цена за теб и за мен, да живеем до вечни векове.